изпалими горива, изискванията винаги са високи. Горивото ще тече по тръба на дъното на колата. И ще стигне до тук, където има още една предпазна клапа. Тази клапа свързва системата с пропан-бутан към съществуващата за бензин и трябва да се закрепи много здраво. Пропан-бутанът дава по-малко километри за литър, но цената му е почти наполовина спрямо бензина, така че ползите са очевидни. Има и филтър, който прилича на стандартния филтър за бензина и регулатор за налягането, за да не се обърка нещо. Когато всичко е готово, механикът може да изкара колата за проба. С повече от 9 милиона коли на пропан-бутан по целия свят, бензиностанциите също започват да предлагат по-евтиното гориво. В Великобритания има над 1300 бензиностанции, предлагащи тази екологична алтернатива. Зареждането много прилича на обикновеното зареждане с бензин, с тази разлика, че дюзата се завърта на място, така че нищо да не изтече. Както колите, така и автобусите могат да се преработят. Резервоарите се правят като обикновените за бензин. И тъй като пропан-бутанът е течност, а не газ, не е нужно да е под налягане. Да караш с допълнителен резервоар с запалима течност може да изглежда доста рисковано, но проучванията през последните 30 години са спомогнали да се разработят по-добри варианти за съхранение, които издържат големи деформации. Дори когато учените тестват резервоарите при екстремни условия, се доказва, че не са по-опасни от бензиновите резервоари, дори изложени на лабораторен огън от 1000 градуса по Целзий. И тъй като не са с по-високо налягане, рискът от експлозия е по-нисък. Има още едно предимство, освен по-ниската цена. При наличието на 2 резервоара може да пътувате по-дълго с по-малко спирки за зареждане. Сега механикът установява, че всичко работи идеално, дори когато шофьорът даде газ или по-точно течност. Когато нивото на пропанът падне, колата превключва към бензин. Така пропанът дава на шофьора избор между 2 резервоара. Само трябва да намери друго място за резервната гума. Знаете ли, че световният рекорд за скорост на кола на пропан-бутан е на немската фирма AC Schnitzer и достига 318 км в час.